Домингес, пас в дясно. И то много хубав пас, остро центриране ниско по тревата. Дали това ще бъде трети гол? Да! Боже, каква грешка в отбраната на Спартак, а и на вратаря Сосон Джанаев. Виждате го, голмайстор Александър Бухаров. На пръв поглед ситуацията бе добра за бранителите. Справиха се с това остро центриране. Първата ситуация Паршивлюк изпревари Бухаров, но тук Джанаев, незнайно защо, не бе на вратата си, тръгна да покрива като централен защитник ситуацията. И видяхте, тук добре се намеси Паршивлюк, нямаше какво друго да направи, освен да спре пътя на това центриране. В следващия момент обаче бе надигран от Бухаров, който прояви хитрост, съобразителност и наказа по